Богати на признание са последните дни за клуб за народни хора Нашенци с ръководител моя колега Венци Неделчев. Там, разбира се, той като хореограф води толкова много хора вече много години и резултатите не закъсняват. Дай хронологично да изброим какво ви се случи. Все хубави неща. Добър ден на слушателите на Радио Русе. Хронологично събитията вървят в следния ред. През месец март на русенското надиграване Русчуклийска среща, клуб по български хора Нашенци, успяхме да спечелим сърцата на публиката, а и на журито, и спечелихме първа награда в категория групи над 60 човека. По-късно, месец след това, в град Велико Търново на прочутото болярско надиграване, клуб по български хора Нашенци успя да спечели не една, а цели 2 награди за клуб, който е най-масов, явяващ се на подобен род мероприятие, и втора награда в задължителния етап на надиграването. И на последно място се завърнахме преди няколко дена от Плевен, където се организира за 3-та поредна година националното надиграване на школи и клубове за български хора «Мизия танцува», където журито ни определи за една от най-атрактивните групи в надиграването. Защо според теб бяхте определени точно като една от най-атрактивните групи? Ти си хореограф с хореографско образование. Твоето виждане какво е? Може би защото на всяко едно от надиграванията ние представяме винаги по някое ново хоро, атрактивно не само за хороигралците или любителите на българските хора, но атрактивно дори и за самите членове на журито и специалистите хореографи, водещи другите клубове. Една от идеите на клуб Нашенци е, че ние трябва да съхраним и да популяризираме хората, които са позабравени малко в бита на българина. Защото лесно е да научиш общо познатите български хорца, но много по-трудно е да съхраниш и да популяризираш тези, които са позабравени или вече не съществуват в българския фолклор. Венци, има формации по света, които правят фурор с едни, бих казала, на ръба на комерциалното програми. Визирам както Lord of the Dance ирландските, така и скоро има едно турско гостуване, гастрол. Наистина са трупа, която представя, поне както за последния спектакъл казват, стъпки и ритми от всички, които са били в анатолийските цивилизации. Какво е твоето мнение? Кой фолклор е по-ценния? Този автентичен, този, който върви на ръба на комерса, или този, който води публиката си към недрата на народното творчество? Всеки един от изборените жанрове в представянето на фолклора е ценен, защото реално запазва, популяризира и по някакъв начин интересува хората. От моя гледна точка най-интересното е автентичното, защото всеки друг тип жанр на представяне на фолклора се базира на автентичния първообраз. Всеки един танцов спектакъл или дори сценично разработен танц на фолклорна основа се базира точно на автентичните хора, които са съществували в бита на всеки един народ. Затова според мен автентичното е най-ценното, но това е моя гледна точка. Всеки хореограф или ръководител на формация си има собствена гледна точка. И още един въпрос. Толкова години вече стана, ти не се занимаваш с деца. Не ти ли липсва? Защото само преди 10 години ти беше специалист по работа с най-малките. Има моменти, в които ми липсва, и точно в такива моменти имам възможността да си припомням работата с деца. Реален пример е проект по програма Успех, който стартира в българските училища, и в момента с жена ми, другия ръководител на клуб по български хора Нашенци, Соня Неделчева, работим съвместно с децата и учениците от английска гимназия Гео Милев в Русе. А в самия клуб Нашенци ще приемате ли детска група? Имаме такава идея за малко по-нататъка, може би изчакваме и дъщеря ни да порасне. Добре, спирам до тук този разговор, така че нашите слушатели ще бъдат своевременно уведомени, ако клуб Нашенци се разрасне с по-малки нашенчета. Успех! Благодаря!